Ще паднеш така, ти ще се удариш. Много ме разкочавам. А кое е глупостта? Венко режисерена. Всичко ти към плитка. Не се удариш. Мики Мауса, бащаш ли го? Как ще посъбеш? Дай ми... Стигнете. Дай изям. Ела, късно мамията. Ма й обясни. Кое се Аз няма го приближавам. Дали ще снимам? Кажи камерата как да държи. Не се твърдо гледал. Или обратно. Айде, на здраве. Бати, трябва да отидем да изкопаем черви. Големи да фаним. Видя ли го колко подобни бяха? Видя ли? Вади една въдица, втора, трета, мрежа. Аз имам 3 въдица, как да ги изкарам тези въдица, като ги направите на марсолио. Ти им иска да наводи за риба, ти им как да ви ги изкарам. Вчера му викам, вземи викам въдицата и да фърнем и... ви само да ми оплетите. Дани, на здраве, Дани. Ей, сега си много па. Някоя светлина идваш пред теб. В синьо. Просто се сливам. Ти нямаш ли с камера, че взимала тая? Тончо, ти си в някаква сянка. Тончо го Аз винаги съм в сянка. пък брадя съм, нали ще да се бръснеш, бе? Защо да се бръсни? Кое? Да изглежда на 20 години не мога да се овардим от плажа. Ти днеска не видя ли какво Ти става? много голи имаше днеска, Ти видя ли? видя там го имаш? Настрани гетени. Гледай, видях една мина А, покрай не, не я батко. видя. Тя Една мина- нимфата пък ще скочи Една на мина Тончо покрай и горе. баткото, малко чадъра го криеш, имах чувство, че тя Само да си беше махнал очилата и ще виждаш какви кълбета ще застават там. Задни шпагати. Побизбан. Сега да снимам бати, що е там. Те с хора ме... Имаше само една грозна с Тя големи не цици. големи бомби, тя беше от друга страна. После Ти къде гледа, бе? медуска малки. Нарочно отиде мина покрай нея, тя да мине покрай Да, нея. Грозно. направо съм. Не, не с грозна, манинките, да. манинките. Видяла си ги ти, видяла си Манинките, ги. те маса им е. Ти от сутринта на подкараха, я как светло кажи от барчето. Какво става? Тебе ли подкараха? Не бе, мълчаха си. Да, аз не мога да Не включа. изпращай. Теодорка Тя не може да вика, включи. има ли, не, аз пък Теодорка, Венко им вика, а има ли кола пластмасово за моята пияна жена? И то ти се блокира направо, той обаче пак вика, няма ли за моята пияна? Ох, кой беше тос? Да мъка и ми кавичетата някой. Иванчо. Ало. И той въгъл е там, ти Да. ги изтърва. И тя обаче не може да Или загрее. ме Той, изложи. кола, споделете с моята пияна жена, вика няма. Бе. Какво е? С Митко, бе. Митко. Той е с Снимаш ли споделете с Митко? Ето на Митко да се сподели кола. Аз такова никога. Само споделям. Гледай как ме изложил. Не, бе, Ти не става те много познават, не смешно. се притеснявай. Стана много смешно и направиха отстъпка. Дадоха ни я за 2,60 колата, тя иначе 2 лева струва. Направиха ни отстъпка. Те ли ти я сметнаха? Да. Те смятат тук. Като не си купил. Утре за 1,40 Ти не можеш да ще вземеш. предположиш, Но моля че се, той има в колата, тя- бе. тя ще стане... Да. Кой Абе, пръска, Ванка? лапе, Има Мълчи, камера, бе, не който снима не пръскайте. приказва. щрепе някой. Дали да сметнеш, че можеш да получиш нещо, да вземеш от Е, от тук по-хубаво се хваща. И като си взех Някак някой се взмаля, застанали. Мито застанала точно Беше где топло трябва. и Излиза голям, много няма хубаво. чаша сложи някакви. си я пък в хладилника. Дани, Той още седи. повече не можеш да какво да фаниш вече от тук. Ти се задавал на точното място, само ти излизаш добре. Ванко, ти да гледа Аз да съм правиш фотогеничен. нещо, къде пръскаш? Ще чакай, напръскаш бе, камерата, телефоните, Ваня. всичкото. Ваня, BTV репортерите ще А, напръскаш.
Тани. Стане и ще... Прозората не просто да одя. Светле, ти го се записваш, ти за първ път ще повишиш, то ще има за този живот. Има Венко ще ма изкри. Да, ще изтрия аз. Кога ще стана друг път? Ще изкриш, Имаше и на ще геймел скриш, ще скриш Сега си говора идеални. с нежна музика. Той не е Ванко, май. Той да не е Ина. Иван е влязал през прозореца. През прозореца е влязал. Ама виж, има камери, има телефони. Ти да слушаш по телефона, че малко да се зареди. Дай на татко си един пистолет. Камерата Сега ако ни се обарят от президентството, какво ще правим? Дай на татко си един пистолет. Ще го мокаш телефона, как ще ни се Пистолета обарят? ни водния е мечо. Плевни Не е Колко се обади? на не бащата. е мечо. Какво за балон?